Мислех си да напиша нещо смислено. Взех химикала, белия листи умислено. Започнах да реда едни многоточия, после кратки и тъжни двоеточия. Мислех си да напиша нещо вдъхновяващо, но после взе да става отекчаващо. Все любов и все раздели, все за чувства, вечността недоживели. Мислех си да напиша нещо в рима, смисъл и тема, там нещичко да има разказ и после полука. Обаче нищо не ми идва до тука. Мислех си да напиша нещо сладко заразно, обаче в душата ми остана празно белия лист. И той ми се пули, сякаш има среща с две бели акули. Изобщо не знам за какво ми се пише, даже вече май ми писна да дишам. Ще оставя празен ред, многомислен, а пък дано някой щастливо умислен дойде и нареда нещо напише за радост, за щастие, за каквото му се иска. Нека да драска, да маца и да къса, пък дано в душата ми нещо пак се скърца.